Вагнер и Шостакович са култови автори за мене, още от гимназиалното време, когато бях в Търговище. Това са два автора, които стигат до абсолютни крайности, както всички големи автори. Защото ако Достоевски и Гогол не бяха достигали до крайности, те нямаше са това, което са. На известно ниво те са крайно противоположни, но това, което ги обединява е тяхната... Първо, тяхната абсолютна гениалност. Второ, тяхната способност да транспортират абсолютно откровени послания. Те живеят това, което пишат. И трето, това са две имена, които са променили историята на музиката завинаги. Вагнер от 19 век, Шостакович от 20 век. И това са личности и творци, на които може да се доверим, че няма да имаме партитура пред нас, в която да има празен момент. При Вагнер всичко е пълно на 120%, в Шостакович всичко е пълно на 200%. Аз не виждам смисъл от изпълнение на други автори. Вагнер се движи по линия на реализацията на абсолютната любов, а Шостакович се движи по линия на стремежа към абсолютната надежда. Те са много различни в това отношение. Единия колос в Западна Европа, другия колос в Източна Европа, но за колосите на това ниво националността и географската принадлежност са нещо абсолютно второстепенно. И двете са скочили светлини години над нациите си. И тази космополитност на усещането в търсене на вяра, надежда и любов по един специален начин ще бъде тема на този концерт. Това е свързано с едно такова натварване, с една такава отговорност, на която човек трябва да има и огромното психическо умение да може да издържи. Сега утре на сцената имаме да реализираме около 500 000 ноти. Каква е вероятността от 500 000 ноти, 500 000 да се бъдат верни? Значи, когато има... Едно време имаше тото, 6 от 6, не знам дали сега има такова нещо. Вероятността 6 от 6 е малка. А каква е вероятността за 500 000 от 500 000? Това е задачата пред всеки един музикант. Всеки път на сцената. Огромен поклон и респект към тези хора.